Днес ще говорим за това как игрите вече не са просто форма на развлечение, инструмент за развитие. Те свързват концентрация, бързо мислене, стратегическо планиране, екипна работа, дори лидерски умения. С моите колеги Станислав, Деляна, Неди, Мартин днес ще надникнем в психологията на гейминга, ще разгледаме примери от реалния живот, ще поиграем и ще обсъдим как можем съзнателно да използваме този потенциал, независимо дали сме играчи, ученици, преподаватели или менеджери. Готови ли сте да вдигнем нивото? Аз съм Деляна и ще ви разкажа накратко какво е положителното въздействие на видеоигрите върху психиката. Ще разгледаме заедно няколко основни точки. Вие се чувствайте свободни да ни давате обратна връзка, като ни изпращате сърца, палци от бутончето с усмихнатото човече долу на тулбара върху екрана. Вижте го добре. То ще ви е нужно за по-нататък в нашата презентация. А сега да започваме. Сега ще споделим екрана и започва първата част от нашата презентация. Готови ли сме? Изследванията показват, че видеоигрите могат значително да подобрят когнитивните функции, като концентрация и внимание. Динамичните игри изискват бързо взимане на решения и поддържане на концентрация. Те подобряват рефлексиите и координацията. Шутерите от първо лице, FPS и екшън игрите подобряват времето за реакция и координацията между очите и ръцете. Игрите развиват пространственото мислене. Пример за това са пъзел игри като Portal или Minecraft. Те развиват умения за ориентация и логическо мислене. Игрите развиват и нивото на социалните ни умения. Такива са съвместните игри, които изискват стратегическо мислене и ефективна комуникация в реално време. В онлайн платформите играчите създават социални общности, в които се споделя опит и се изгражда приятелство. MMORPG игри, като World of Warcraft или Final Fantasy 14 създават виртуални светове за сътрудничество и социализация. Понякога имаме нужда просто да забавим топката. Според проучване на Американската психологическа асоциация, умереното игране на видеоигри помага за намаляване на нивата на кортизол, който е хормона на стреса, и подобрява общото емоционално състояние. За намаляване на стреса и тревожността ще помогнат казуални игри или игри като Candy Crush или Animal Crossing. Те предлагат релаксиращо изживяване чрез повтарящи се и предсказуеми модели. Екшън игрите от своя страна представляват възможност за разтоварване на натрупаното напрежение чрез физическа активност и вълнуващи сценарии. Симулаторите, игри като The Sims, позволяват на играчите да изразят своята креативност и да контролират виртуалния свят. Увеличаване на мотивацията и решителността или какви могат да бъдат предизвикателствата в игрите. Игрите стимулират чувство за постижение и изграждат вътрешна мотивация. Преминаването на трудни нива изгражда устойчивост и желание за справяне с трудности в реалния живот. Що се отнася до състезателните игри, те пък симулират стремеж към усъвършенстване и подобряване на уменията. Важно е, разбира се, да споменем и какви биха били някои от потенциалните рискове и как да запазим баланс. Прекомерното играене може да доведе до психологическа зависимост и пренебрегване на социалния живот. Колко от вас, а и от нас, разбира се, са играли буквално до сутринта, само още 5 минути. Пуснете ми един палец, ако поне веднъж сте жертвали почивката си вечер, за да поиграете още малко. Продължителните игрални сесии преди лягане могат да нарушат качеството на съня. Не можем да не споменем и факта, че някои проучвания свързват насилието в игрите с повишена агресия. В заключение мога да споделя с вас, че видеоигрите могат да бъдат мощен инструмент за личностно развитие и емоционално благополучие, когато се използват с мярка и осъзнатост. Ключът е в баланса и съзнателността в начина, по който играем. А сега Станислав ще ви апгрейдне в гейминга с няколко съвети как да минимизирате страничните ефекти от игрите, представяйки максимум наслада. Благодаря. Здравейте от мен.
Как да играем видеоигри без странични ефекти? Малко трудно, но има някои tips and tricks, които може да се ползват. Може да се използва таймер или приложение за контрол на времето, за да следиш колко играеш. Хубаво е да избереш и правилните игри. Залагайте на игри, които развиват умения, предлагат предизвикателства и имат позитивно съдържание. Избягвайте игри с прекомерно насилие, токсични онлайн общности или манипулативни механики от примера на Pay to Win. Правете почивки. След всеки 30 до 60 минути игра, направете 10-15 минути почивка, разходка, разтягане, поглед през прозореца. Така предотвратяваш умора на очите и преумора на мозъка. То след 30-60 минути е точно на най-интересното. Не играй преди сън. Синият екран на устройствата и напрежението от игрите могат да нарушат съня. Тук мога да потвърдя, вярно си. Спри да играеш поне 1 час преди лягане. Трудно понякога. Много трудно, но хубаво е. Социализирай се и в реалния свят. Не замества истински човешки контакт с виртуален. Играта не трябва да бъде заместител на приятелства, семейни отношения или социални дейности. Балансирай с други дейности. Комбинирай играта с физическа активност, учене, четене, творчество и хоби. Това поддържа психическо равновесие. Следи за признаци на зависимост, ако изпитваш тревожност, раздразнение или тъга, когато не можеш да играеш. Това е сигнал за проблем. Потърси помощ или консултация, ако усещаш, че губиш контрол. И това беше от нас. Сега е ред на колежките да представят нещо интересно по темата. Така, сега сме ви приготвили една игра. Предлагаме да поиграем заедно. Само секундичка. Вижда ли се? Да видим какво ще разкрият вашите отговори. Сега вие сте на ход. Включете се в играта, изберете си отговор и гласувайте съответно с дигнат или не палец. Първият ни въпрос към вас е: когато ти кажат, че проваляш отбора в FPS игра, какво правиш? Анализираш какво можеш да подобриш или блъскаш мишката и затваряш играта? Блъскаш мишката и затваряш играта. Лош подход. Адаптивност и спокойствие трябва. Ако блъскате мишката, рискувате да развиете само синдрома на мишката. Твърде много гняв и твърде малко напредък. За тези, които са отговорили, с анализирам какво мога да подобря, всъщност ще кажа, че това е духът на истинския геймър. Развивате умения за самоконтрол и стратегическо мислене. Победата е в детайлите и учейки се от грешките, стигате до победа. Хайде да видим другия въпрос. Другият ми въпрос е: когато ти убият 10 пъти подред от същия бос, какво правиш? Опитваш отново с нова стратегия или дърпаш кабела и викаш Game Over? Да. Опитваш се отново с нова стратегия. Имаме няколко такива отговора. Браво! Въпреки че бия по мишката, се опитвам, да. Развивате устойчивост и решителност, защото ако паднеш 10 пъти и станеш за 11 опит, тогава наистина си победител. Това е умението да се учиш от трудностите. А за тези, които са отговорили, дърпаш кабела и викаш Game Over, ще кажа: не се отказвайте така. Това е Rage Quit. И така няма да развиете никакви умения. Върнете си контрола върху ситуацията и не изпускайте новите предизвикателства. Хайде на другия въпрос. Другият ни въпрос е: когато играеш моба и те убиват за 5-ти път в рамките на 3 минути, какво правиш? Четеш стратегията и продължаваш да се бориш или изключваш играта и се обаждаш на приятелите да се оплакваш? Със сигурност второто. Изключваш играта и се обаждаш на приятелите да се оплакваш. Да, имаме такива гости. Всъщност, правейте го, вече губите умението за самоконтрол и решителност. Не така.
Геймингът е за тези, които не се плашат от предизвикателства, а вие бягате от тях. За всички, които са отговорили, чета стратегията и продължавам да се боря и казвам, че това вече е сериозно. Развивате търпение, стратегическо мислене и способност за самоусъвършенстване. Така се изграждат истинските шампиони. Следващия въпрос. Следващия въпрос е, ако решаваш пъзел и зациклиш в супер сложен момент, какво правиш? Наблюдаваш и анализираш за нови възможности или риташ компютъра и казваш, това не е за мен? Наблюдаваш и анализираш за нови възможности. Браво, имаме такива отговори. Вие развивате пространствено мислене и логическо решение. Мозъкът се развива, докато мислите извън видимото. Следващия път ще се справите с пъзела още по-добре. О, имаме и ритащи компютъра. Знаете, че така не се получава. Губите умението за търпение и логическо мислене. Ако искате да победите, трябва първо да се изправите и да анализирате, не да ритате компютъра. Няма компютър, който не е ритнат поне един път. От ритници той може само да спре. Хайде на другия въпрос. Хайде. Когато изпуснеш важен момент в играта, какво правиш? Продължаваш и научаваш как да не го пропуснеш следващия път или ядосваш се и избягваш играта за 10 минути? Браво на тези, които са отговорили. Продължавам и научавам как да не го пропусна следващия път. Това е истинска игра на успех. Всъщност, развивате рефлекси и реакция. Виждате всяка ситуация като урок и ставате все по-добри всеки един момент. Я да видим има ли отговор. Ядосваш се и избягваш играта за 10 минути. Да, имаме. Знаете, че губите важни умения. Виждате ли как лесно може да се изгуби фокус и мотивация? И вместо да се научите, просто решавате да се скриете. Време е да се изправите срещу предизвикателствата. Хайде да видим другия въпрос. Другият въпрос е, когато няма health potions, какво правиш? Търсиш друга алтернатива за изцеление или крещиш? Това не може да бъде и започваш да паникьосваш героят си. Така, имаме търсещи друга алтернатива за изцеление. А това е креативност и решаване на проблеми в реално време. Развивате умението да мислите извън стандартните рамки. Винаги има друг начин. О, има и крещящи. Това не може да бъде. Ама всъщност така се губи самообладание и контрол, защото ако вместо да мислите логично, избухвате, рискувате да оставите много важни умения зад гърба си. Контролирайте емоциите си. Хайде по-нататък. Когато ти падне FPS-а, какво правиш? Оптимизираш настройките и продължаваш да играеш или псуваш компютъра и се ядосваш на всички? Оптимизирам настройките и продължавам да играя. Браво! Така развивате умение за адаптация към ситуацията и техническо мислене. Това умение, което може да ви спечели много битки и в реалния живот. Повярвайте ми. Какво? Псуваш да питаш компютъра, ядосвам се на всички. Съжалявам, но така само губите спокойствие и възможността да се учите. А това не е метод за напредък. Хайде на другия въпрос. Така, другият въпрос е, когато не можеш да обясниш стратегията на целия отбор в Dota 2, какво правиш? Правиш Ultimate Call и водиш отбора към победа, като дори с малко живот влезеш в битката, или мълчиш и оставяш всички да се бият сами, като знаеш, че те не могат да се ориентират на къде отиват? Боже, аз пък казвам така. Чакай сега. Правиш Ultimate Call и водиш отбора към победа. Като дори с малко живот влезеш в битката, така и имаме няколко такива отговора. Ами браво! Развивате лидерски умения и способности за комуникация под натиск. Ако можеш да направиш Ultimate Play, тогава си истински капитан. Има и такива, които оставят всички да се бият сами. Не мисля така, че е добре. Вие губите лидерските си умения и стратегическо мислене.
Без комуникация няма как да победите. Трябва да можете да водите отбора напред. Това много е важно за по-нататък. Следващия въпрос. Последния въпрос. Следващия ни въпрос е последен. Когато в Call of Duty не можеш да откриеш врага, какво правиш? Внимателно оглеждаш всяка сянка, използваш умение за разузнаване, за да го намериш, или бягаш като луд по картата, надявайки се да видиш врага преди да те види той? И аз така мисля. Така, имаме внимателно оглеждащи всяка една сянка. Това е стратегия на много високо ниво. Развивате умения за внимание и тактическо разузнаване. Мислите като снайперист. Спокойно и без паника. Имаме и бягащи като луди по картата. Така не е добре. Това е просто хаос. И губите всички стратегически умения. Нямате шанс да сте ефективни. Просто се носите без посока. Не се отказвай от играта, а извличай всичко полезно от нея, поддържайки баланс. Баланс има тогава, когато можеш да натиснеш пауза и да не се страхуваш от тишината. Игрите могат да бъдат арена, в която да се изявяваш и растеш, или кутия, в която сам се заключваш. А сега ще ви оставя в компанията на нашият колега Мартин, за да видим той какво ще ни разкаже от неговата практика като геймър. Здравейте, аз съм Мартин и съм геймър. И в момента играя по-малко и доста отдавна, ама ми се иска да проверя първо, кой от вас смята себе си за геймър? Така, с палче. Добре, кой в момента играе от вас активно или неактивно някога игра? Негативно. Добре, ще ви разкажа малко личен опит, какво за мен е Next Level Gaming и за мен какво означава Level Up. Реално, всичко за мен, при мен започна с това, че на 14 години нямах пари. За морето, естествено. Отида на море и започнах работа. Тогава не беше така, като сега с социалните. И можеше на 14 години. И почнах нощна смяна в един точно интернет клуб. Беше си основно геймърски клуб. Като камерата пусни. Скрил ли съм? Пусни камерата. Не съм ли я пукал? Така. Така ли? Добре. Защото тя явно угасна сама, не знам какво там. Нещо се притеснява, няма проблем. Нещо се притеснява. На 14 години почнах така в един клуб нощни смени да давам и тогава почна голямата игра за мене. Почна всичко, филма, забавлението. Нямаше ограничения тогава. Нощната смяна можеше да си играе с приятелите, колегите, там всичките клиенти, които почнахме да правиме мултиплеери, сформирахме отбори, замеряхме се сбирани бутилки, общо взето голям смях, забавно беше. Пикали сме по трима в една тоалетна, защото рейда почва след една минута и няма време. И така започна моето приключение в тази сфера, което продължи в студентските години, ученическите студентските години, по нощите и така нататък, но всичко беше страхотна емоция, страшно социално и в един момент обаче отидох в щатите на една бригада, която се оказа 5 месеца. И там беше работа без гейминг, защото там нямаше геймери, нямаше клубове, нямаше онлайн, тогава беше с DL, беше онлайн. И осъзнах, че в процеса на работа, там като работех, някои неща са ми много познати. Примерно, вкарвам си чека и си следа банковата сметка, дали ще ми го отразят, дали няма ми го отразят, расте ми, порасва ми сумичката в банковата сметка, точно като на игрите това отгоре ресурсчето, златството, дето ти расте, винаги правиш нещо за златство, да има повече златце, някакви апгрейди, да започне да изкарваш повече и така нататък. Сменях работи, много припознавах това в
как да кажа, гейминга в стила, общо взето стратегиите, много ги припознавах в реалния живот. После ми направи впечатление, че започвам да се държа като любими герои, някой ми хареса от играта и така нататък. Почвам да подражавам някакви стратегии, стилове на поведение, по-директни или по-дръпнати. Почнах да припознавам дребните неща в игрите, как реално са в реалния живот по същия начин. Това, тая настройка, тая нагласа ме докара до сега. Имам 3 деца, жена, семейство, един малък бизнес, който въртиме милиони тук, нали, в момента. Така че доста успешен. Имам безкрайно много хобита, пътувам доста. И всичко общо взето тръгна от и игрите, и от скиловете, и от това, че за мен е Next Level Gaming и Level Up се оказа точно прилагането и изживяването на тия скилове, които аз съм получил в играта и на тия знания и умения в реалния живот. Прехвърлянето им и много асоциирам сега в момента текущия си живот с една игра. Правиме си засади с децата, гониме се, криеме някакви неща, откриваме ги. Общо взето и с жената е това положението, нацакваме се, някой път дърпаме назад, някой път натискаме напред, атака. Някой път се налага да просто да се оттеглиме, като в WoW, аз много играх WoW, като оттегляме се от аватара, да мек от своя собствен образ и гледаме отстрани, защото покрай нас се случват някакви неща, които не можем да ги преживеем от реално, от първо лице, защото ще реагираме яростно, така да го кажем, ама не става така. Исках да ви кажа, че за мен Level Up е тези малки неща, които виждате, учите от игрите, всеки си има любими игри, всеки си има стил на игра, всеки харесва някакъв жанр игра. Просто когато започнете да виждате в живота си малките детайли, които напомнят за игра и резултатите, провалите, успехите, паричките как нарастват отгоре, социалните кръгове, как точките как се увеличават и приятелите се увеличават. Много е насищащо, изпълващо и удовлетворяващо, когато приложиш тези неща в играта на живота, защото то наистина е игра един живот. Една игра. Поне в моето възприятие е това останало. Я да питам сега от вас, кой е чувал за 4-те хормона на щастието? С палец нагоре, допамин, окситоцин и така нататък. Те са 4. Сега мога да ви кажа от гледна точка на биохимията, как стоят нещата. Значи, 4-те хормона на щастието се формират един коктейл. Коктейл в нашето тяло, който, когато са налични тия хормони и са в правилната пропорция за всеки индивидуално, ние успяваме да изпаднем в едно състояние, което се казва блаженство. Нали? Индийците му казват нирвана, така да го кажем, в нирвана. Едно състояние, което е много удовлетворяващо и реално за мен е истинското щастие, когато тия хормони са балансирани. Сега за всеки един хормон трябва да се работи, да се вършат някакви неща, за да се отделя в тялото. Игрите, общо взето, са източник на допамина, един от всички хормони. Сега проблема е, че са източник само на този хормон.
Значи допамина, колкото и да ни зарежда, той активира, мобилизира, прави ни много фокусирани, прави ни много удовлетворени, много, как да кажа, като муза е допамина. Много зареждащо се чувстваме, много... но в живота за кратко е добре, но самия той сам по себе си не може да ни докара до блаженство, до щастие, до нирвана. Така че е хубаво да се зареждаме с него. Хубаво е, че сме намерили това средство, което винаги ни е под ръка за поне един от хормоните. Сега за другите три трябва също да правим някакви неща, защото ако всичките не са нагоре, както всички показваме, ще почнат да куцат нещата. Така че аз ви, как да кажа, съветвам, отличен опит, играйте много, всичките възможни игри, които имате достъп до тях, има какво да научите от тях. Аз поне съм успял и най-важното next level е да прехвърлите дребните детайли, асоциациите, малките, които правите в живота си. Защото наистина игрите учат много и живота учи много и по някакъв начин живота е игра. И пийте си коктейлите от Нирвана, чувствайте се щастливи. Благодаря за вниманието. Сега да видим дали има някакви въпроси, ако искате нещо да питате някой от колегите или който и да е от нас, ще се радваме да помогнем. Благодаря. Благодарим ви за вниманието. Въпроси ще има ли? Има сърца. Има сърца. Там има любов, всичко е наред. Да. И с това приключваме. Благодарим ви. Благодарим за вниманието. Много да ви е било интересно. Точно на време. Сме. Довиждане. И приятен ден. Благодаря. Приятен ден. Довиждане.